Има истории, в които няма вълшебства. В тях има магия. Там жар сипе слънцето и позлатява земята. Полето ечи от песните на жатварките, а в класовете проблясват сърповете. Жътва е. Натежалата нива говори, слава й припява и духът разкъсва оковите. Има истории, в които всичко приказно е покрито от нощта, която светулките разпиляват. Въздухът ухае на мечта, а щурците не искат още да си лягат. В отмора притихнала е прашната земя. Жътва е, пече се хлябът. Мъничка светулка, носена леко от вятъра, се рее над житата. Тя е там да извести жатварите, че е време за жътва. Не е и сама. Около нея има още светулки, които никога не се срещнаха. Погледнати отгоре приличаха на безброй звезди, блещукащи и показващи пътя на някого. Затова заслужаваха всеки миг от свободата си. Светът е на светулките, а ние сме само скитници. И добре, че са съгласни да ни показват пътя. Не знаете на къде да тръгнете? Питайте светулките. Аз се попитах и тя ми посочи пътя към моето училище. И тази история започва така. Има една гимназия на края на града, едно училище, начало на живота. Професионална гимназия по аграрни технологии, Цанко Церковски, Павликени. Има истории с много усмивки и това е историята на специалност Механизация на селското стопанство, която тази година празнува юбилейните 50 години. Историята до 1968 година е оскъдна, но между пожълтелите страници откривам, че първият выпуск от специалност Механизация на селското стопанство се е дипломирал през 1966 година. А в машинния парк през 1968 година има 17 трактора, 4 камиона, 2 комбайна, 2 кукурузокомбайна, преса за слама, вършачка и 2 нови дъждовални инсталации. Година по-късно, за пълноценната теоретична и практическа подготовка на учениците, вече е изградено солидно стопанство. 8 учебно-технически работилници, 30 трактора и автомобила, 5 самоходни и прикачни комбайна и над 30 металорежещи машини. Модерни стендове за изпитване и регулиране на дизеловата апаратура, автотракторно електрооборудване. През 1982 г. с одобрение на Министерството на земеделието и след договаряне с регионална дирекция КАД за учениците е издействано и правото за придобиване на квалификация водач на МПС категория С. Днес тези, които са повярвали на светулките, са стопани на собствената си земя или арендатори. Тук започва моята земя. Той се наведе, гребна от земята, стисна я. После отвори шепата си и започна да я разглежда. От мен да знаете, от тази земя по-хубава няма. Леко си оттърси ръцете една от друга, защото знаеше, че тази земя не може да го изцапа. Стъпи на земята, изправи се, въздъхна и с някакво свое вътрешно озарение вдигна поглед. Той обича и въздуха наоколо, и небето отгоре, и камъните, и тревата, и всичко, което му дава самочувствие на човек и стопанин. А ние, учениците от тази специалност, знаем, че тук е динамиката, тук са ревящите машини с мощни двигатели, вдигащи оглушителна врява. Познаваме мириса на машинното масло, диагностицираме, откриваме и отстраняваме неизправностите на селскостопанските машини. Извършваме всички механизирани операции при производство на селскостопанска продукция. Управляваме, поддържаме и ремонтираме автомобили, трактори, комбайни,
косачки и друга самоходна земеделска техника. Разчитаме техническа документация, свързана с организацията и технологията в селското стопанство. Практическото обучение се извършва в учебния производствен център, който разполага с 12 специализирани работилници. За нуждите на училището е предоставена 1100 декара земя, която се обработва с помощта на машинно-тракторния парк. Всяко едно състезание е един различен урок за всеки един от нас. То ни помага да опознаем себе си, своите силни и слаби страни. То подкрепя самочувствието и увереността в себе си, две силни части от характера. През 2010 година проверихме знанията си, като ги съизмерихме с наши връстници от 18 професионални училища и гимназии в направление селско стопанство. На полигона демонстрираме майсторско управление на трактор по предварително зададен маршрут, движение на трактор с прикачено ремарке по зададена крива линия и преминаване през естакада, потегляне по наклон нагоре, откачане и прикачане на ремарке. Задача от задължителните компоненти на изпита за придобиване правоспособност категория ТКТ. И показахме какво можем, защото най-добрият бе възпитаникът на професионална гимназия по аграрни технологии Цанко Церковски, град Павликени. И уверено продължихме пътя, който ни показа онази мъничка Светулка. Вървейки по тази посока, продължихме към страни от Европейския съюз, Германия и Австрия. Много от нас имат възможността за двуседмична производствена практика в страни от Европейския съюз, финансирани по проекти по програма Леонардо да Винчи. Това ни дава възможност да се запознаем с европейските образователни и производствени практики. Да усъвършенстваме комуникативните умения в чуждоезикова среда, да се запознаем с европейските стандарти за качество, методите за организация на дейностите и изискванията на европейския пазар за екологично чиста продукция. Да усвоим нова професионална лексика с цел подобряване на мобилността си на трудовия пазар, да увеличим шансовете си за професионална реализация в европейските страни. Голямата част от идеите живеят във въздуха. Влизат и излизат през нас заедно с въздуха. Вземат ни нещо, оставят ни нещо и ние всички чакаме някой да произнесе думата, за да се съгласим. Разбрали изведнъж, че всъщност отдавна сме свързани с тях. Затова утре, когато видите Светулка, не правете опити да я затворите в буркан. Понеже нито жътвата можеш да спреш, нито времето, а тая малка и невзрачна боболечка заслужава всеки миг от свободата си. Нали помните началото на историята, в която едно момче не знаело на къде да тръгне, а Светулката му показала пътя. Пътят, по който вървят много мъже, направили първата крачка към специалност с механизация на селското стопанство. Ако не вярвате, питайте светулките, а штурците ще го потвърдят.